Значи, Теди, здравей! Мисля, че си много добра приятелка, много сладка, много загрижена, много ти показва мнение на другите хора, което не е хубаво. Мисля, че си много добър човек, много забавна, но имаме много забавни моменти, спомени и така работа. Дай спрете с този балон, бе! И да, сега аз си много красива. Владо! Аз съм Владо. Така, Зиска. Така, значи за теб мисля, че си много сладка с посилна с къса коса, много си забавна, имаш много яки тръпчинки, супер мил човек си и си много добричка. И както днес казвам, трябва да ти показвам сравнението от другите, защото това не е добре. Има много хейтери навсякъде, Миша. Ей, тъпи да не се начи, бе! И мисля, че такава... Някой път трябва да... Не, някой път... Искам скоро да излезем. Скоро време, да, трябва да излезем. И да, трябва да излезем. И да, сега йо. И йо. Ти всичко казаха, така че...